Едно чудесно начало. Видях, че поздрави Петър Ралчев. Добра вечер на него и на семейството му. Наш участник също в класиците на българската сладоварска музика и не само. Продължаваме с нашето вокално присъствие. Ще поканя тук на сцената една дама, която всички вие знаете нейните песни. Повечето са описани в вашата програма. Типичен представител на Тракийската фолклорна област с много авторски свои песни. Дами и господа, представяме ви Илка Александрова. Добър вечер на всички. Много ми е приятно и съм много щастлива, че съм тук тази вечер. И публиката сте страхотни. Най-вече за мен тук да съм в това студио има и сантиментална стойност. Аз съм започнала с моите първи записи в радиото от това студио, преди 14 години. Момент, какво казах? Не 14, преди обратно, 4-1, преди 41 години. Песните, които ще ви изпълня, са авторски песни. И песента, която сега ще ви изпее, има и една от първите ми записи в радиото. Отишла е Янка в гора Зелена. Мика, у
Сойница. Най-намери Александрова, дами и господа. Следващата песен е... Следващата песен, която ще ви изпълня, пък изобщо не беше допусната до радиото да я запиша. Въпреки, че аз им казвах, че с песента сме напред много във времето и че тя е наша историческа памет, така или иначе, остава и трябва да я съхраняваме. Това е песента Търновска царица. Царица, санувала, санувала,
Илка Александрова, вашите аплодисменти. Аз от вълнение представих бързо Илка, ама сега ще ви свирим две оркестрови пиеси, защото сме си ги подготвили. Ще свирим на Георги Андреев фолклорните вариации.